Казват, че всеки човек сам пише своята история. Аз имам късмета да я пиша заедно с теб. Здравей, любовче! Ето, че нашия път ни доведе до тук. Аз и ти сме вече съпруг и съпруга. Би ли повярвала? Нашата история е толкова красива и ще бъде още толкова красива. Сигурна съм в това, защото знам, че я пишем с много любов. Мислех си, че най-щастливият ми ден е този, в който те срещнах, в който се влюбих в теб. Но се оказа, че всъщност днес е най-щастливия ми ден. Ти си моят живот, моята вселена. От днес до края на вечността. После от начало. Удоволствие обявявам гражданският брак на Георги и Яни за сключен. Горчиво! Любими мой, искам да знаеш, че ще те избирам стотици животи. Завинаги, до края на дните си.